Днешният ден е последният от четирите почивни за Коледа. Движението на тировете се ограничава, за да се повиши безопасността при пътуване, както и да се увеличи пропускателната способност на пътната инфраструктура. Интензивно движение се очаква на входовете на София, по магистралите Тракия, Хемус и Струма, както и на Е79 София-Кулата. Властите съветват шофьорите да карат внимателно и да съобразяват скоростта с метеорологичните условия. За да се избягват инциденти, шофьорите трябва да спазват въведените ограничения, пътната сигнализация и указанията на пътните полицаи. Властите уточняват, че ограничението не важи за автомобили, които превозват бързо развалящи се хранителни продукти, живи животни и опасни товари.